Господа, представям ви най-новото плейлистче на целия свят. Плейлиста TikToker 2241 Winterfest 25-26. Потопете се в новия плейлист на Йордан Иванов и слушайте твоите любими като I think Flippa just makes it easy to sell your business. има реклами, да знаете, и като заедно. И новото попълнение "Хайде, мамо, аз Миша сте". Най-любимите хитове от английско и българско заедно в едно. Втория най-добър плейлист за винаги. Слушайте го. TikToker 2241 Winterfest 25-26. Слушайте плейлиста в Spotify или в YouTube Music. Скоро, хайде, мамо, аз ми ще сте скоро в Spotify. Организаторите: Община Стрелча, YouTube Music. Издава и разпространява Йордан Иванов Рекърдс, меден партньор Националната стрелченска телевизия. И за "Айде, мамо, аз ми ще сте" със съдействието на Фондация за един по-добър живот. Вижте новия плейлист на легендарния Йордан Иванов. Довиждане!